И здравейте хора, както чуете, аз съм с Алекс. Абе брат, махни си пръсти от камерата, бе. 3, 2, 1. Абе, 3. аз почнах, бе! И здравейте хора, както чуете, аз съм с Алекс и... Брат, какво ми снимаш краката, бе? Трябва да снимаш мене, бе, брат. Какво снимаш, бе, брат, пак, бе? Абе, тук си старах телефона. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Правилно като му направиш ти, штоли, а на хака като му направиш ти, толи. Абе, те, сетих се една идея, бе. Искаш да скрием един хак някъде в ямно, брат. Брат, всеки може да си го купи от магазина за 2,50. Брат, мен тая работа не ме интересува. Пак ме снимаш!